Няма лошо тя да е по-големи ръки. Не. Реално погледнато, не. Реално погледнато, моята ръка е по-голяма от неговата. Да. Има много голяма ръка. Без ногтите, дай да пак ми е по-голяма ръката. И без ногтите, и с ногтите. Ама ти си надолу, какво ето така? Пак е по-голяма, човек. Палеца не. Да, го направиш тъй, дай го тъй. С милиметър буквално. Ама другите ми пръсти си по-големи. И другите, да. Без ногтите, Без ногтите. Пак са ви по-големи. Пак са големи. Имах една такава случка. Запознавам се с един такъв, откъде и защо. Илонка се казва от Плевен, не. И беше някакво такова, понеже беше кринч, нали, такова в началото и ще се здрависваме за чао, нали, след като сме били без, нали. И в момента, в който се здрависвам с него, той беше о, не. Аз викам, какво не? Вика, няма да ти го давам. И аз почвам да се смея, няма да ти го подавам. Вика, аз твоята ръка, вика, такива комплекси ще ми избият, че няма никакъв шанс, вика, да ти го подам.